Здравейте! Аз съм Даниела Серданова, а това е предаването «Смяна на местата», в което каня двойки, които имат история на отношения. И заедно с тях, през погледа на единия, се опитваме да открием неща за другия. Днес мои гости са Ники Илиев и Башар Рахал. Изключително ми е приятно да ви ги представя. Здравейте! Разкажете ми малко за вас, как се запознахте? Ники, почни ти първи. Аз мога да се сещаш най-вероятно. Аз знам, аз се сещам. Сещаш ли се? Беше на Раковска. За първи път, разказвал. Да, добре, аз видях Ники Илиев, беше сигурно 13-14 години на Раковска. Тогава играех на щат в Младежкия театър и неговият баща Бойко Илиев ми беше режисьор на различни представления. И така видях това момченце, викам, какъв то манекен, бе, какви си тия красиви момчета, които се раждат. Нали, тогава бях още по-грозен и Ники изпъкваше още повече. Пак... Не, казвам истината, да. Това за първи път така видях Ники Илиев. Да, аз си спомням, всъщност тази среща не си спомням, аз си спомням, че ходих на едно детско представление, не знам защо, баща ми беше режисьор, където Башар играеше една жаба в един варел. И цялото представление беше скрит и само му чухме гласа и накрая излизаше облечен като жаба, не се шегувам. Чими-чими-чами-джоми. С едни плавници зелени, нали, с едно жаба и правеше някакъв танц. Много ефект. Но се справяше много добре, между другото. Звучи абсурдно, но се справяше много добре. И така. И мисля, че тогава се запознахме или така. После вече сме се засичали на сумати места. И към този момент хрумна ли ви, че може би по-нататък ще започнете да работите заедно? Харесахте ли се веднага? Не. Какво? Твърдо не го харесва. Не го хареса. Каза, леле, този ден. Особено е. Ники е особен такъв. Много интровертен. Аз съм много екстровертен и той е много интровертен. И трудно кликваш с такива хора. Нали, кажеш, ай, то не ми е кръвна група. Нали? Поне назад в годините, когато си още наопитен като млад човек, който все още опитва хората и смята, нали, си избира този ми харесва, онзи не ми харесва, защото този прилича на мене по нещо, онзи не. Но след това вече нещата се промениха в един момент. Да, за разлика от мен, Башар винаги ми бил много симпатичен, защото ми беше много интересен и ми бил много забавен, точно защото е екстровертен. Аз винаги съм бил екстровертен и като съм го засичал някъде, винаги ми бил много, много, много смешен и си спомням много добре, че той беше първият български актьор, който участва в холивудски продукции тук. И тогава много се говореше за това. Беше много специално нещо. И си в един филм с Долф Лунгрен. Да, това беше първи американски филм, да. Аз си спомням, като дете бях много голям фен на Жан-Клод Ван Дам, Долф Лунгрен, въобще всичките екшен звезди и бях много впечатлен тогава. А тези всички звезди ме са ме били във всеки един филм. Да. В следващия проект пожелавам ти да ги биеш. В последствие, спомням си, снимахме един филм, двамата играехме в един филм на Жан-Клод Ван Дам. Той беше ти беше войник. Аз бях. Ами, ти беше, бяхме едни барети. Цял ден висяхме в гората в Бояна и снимахме по 7 минути всеки. И Башо разказваше всякакви истории от щатите и така нататък. Беше много интересно и спомням, че тогава нещо ме разпитваше. Аз точно бях направил първия филм като режисьор и продуцент чужденец. И такъв много така леко ме разпитваше. Бе, ти тук е тая работа с продуцирането, това, так, так, так. И след няколко месеца разбирам, че той почва да продуцира. И бяхме конкуренция в един кратък период от време, защото ти продуцираше... Корпус за бързо реагиране. Корпус за бързо реагиране 2. Аз бях изкарал втората част. Аз бях изкарал Живи легенди. Те пък тръгнаха по едно и също време и Живи легенди беше по-успешният филм тогава. И режисьора на Корпуса не беше много щастлив от това, което беше съвсем нормално. По някакъв начин. И си спомням, че даже бяхме леко... С Башо Неде, по принцип, но като два екипа бяхме леко конкуренция. Леко едни срещу други. И така. И между другото, скоро слушах една сентенция, че е много по-добре да имаш приятели и да работиш с хора, които са ти били конкуренция или врагове, много силно казано, защото те са много по-честни след това и въобще работата ви би могла да бъде много по-плодотворна и продуктивна, отколкото ако просто работиш с приятели, които познаваш цял живот и може би в живота се разбирате супер, но в работно отношение всеки прави компромиси. Така е, предизвиквате да се развиваш. И така, така абсолютно, иначе... да. И се сетих за нашите взаимоотношения с работни след това, защото те така тръгнаха. А сега нека видим какво е мнението на нашите зрители. Смятате ли, че е възможно приятелство между двама партньори в бизнеса? Възможно е. Щом става въпрос за хора, това е чувство, което човек, независимо от неговия нрав и характер, притежава. Между двама партньори в бизнеса. А от противоположен пол или... Добър въпрос. Как мислите? Ако са от противоположен пол... Мисля, че ако са от противоположен пол е по-успешно. Приятелството.
така си мисля. Може би, защото е, конкуренцията е по-различна. Не, не смятам. Да, мисля, че би желателно да има поне. Възможно е теоретично. Би трябвало. Приятелството вреди на работата. Но не мога да кажа по какъв начин това ще се отрази на бизнеса между двамата човека. Съмнявам се, че ще бъда винаги и двете страни да са на едно и също мнение, освен за парите. Чисто приятелски отношения често се развалят заради намесата на бизнес, тъй че съответно бизнеса би трябвало да може да бъде провален от създаването на едно ново приятелство. Ще си бъдат конкуренция, която ще се съревновавам. Но всъщност има варианти да станат приятели, ако си намерят една обща тема, върху която да работят и да могат по такъв начин да изградят нещо. Естествено, докато върват съвместната им дейност е сполучлива и е нормално да бъдат приятели. По-скоро не. Не знам. По-скоро някакво приятелско отношение, но не и приятелство в чистата му форма. Защото едното си е ли професионализъм, а другото си е личен живот. Том, взаимният интерес бъде накърнен, не си струва да се разваля приятелството, защото е съпровождано с лоши чувства. Трябва да са междувременно те равни и да знаят, че тяхната конкуренция не трябва да е толкова голяма в сравнение с тяхното приятелство. Трябва да не мислят, о, аз съм по-добър, аз трябва да го саботирам сега. Не, аз съм приятел, нека да видим как може да го направим. Или може да се получи някой път да надградят това приятелство, обаче в някакъв друг момент може това да се срине. Точно защото е бизнес. Покажат на хората, че те могат да бъдат заедно. И че са като приятели, а не двама конкуренти. Да. Съревновавахте ли се? Не, аз ние не сме никога попадали тогава, към онзи момент. И даже и към онзи момент не сме попадали на някакво чувство. Аз поне не съм имал чувство за съревнование с Ники. Как да кажа? Той си е режисьор, аз съм актьор, после пък той е и актьор, и режисьор, но никога не сме се явя. Ние няма как се вим на кастинг за най-съща роля. Ние не сме един типаж. В смисъл, няма как. Когато мен ме търсят, него никога не ме освобаждат и обратното. Рано, аз наистина писах един пост в Инстаграм, моята снимка облечен като арабин и отдолу, къде, когато поканят Башар Хал за роля и той не е свободен. И аз го заместам. Което много странно. Значи идеално заменяеми сте, можете да си сменяте местата, твърде когато се налага. Да, много бих искал да играя любовните роли на Ники, но... Разбрали за какво е аз възможно да ти... Аз само дам тези роли на арабин, да се насладим малко, за да мога аз. За да можеш след това да договориш другото. Всеки иска да играе това, което, нали, за привично не го търсят, нали? Мене не ме търсят за зъл герой, пък няма не го търсят за романтичен герой, така че е нормално да искаме обратното. Как станахте приятели? В кой момент решихте да започнете да работите заедно? Или първо се появи приятелството и след това общите проекти? Не, започнахме да работим заедно първо. Кой на кого предложи? Аз му предложих. Така, ти му предложи. Това се съгласи. Не, ситуацията беше следната. Аз подготвях предишния си филм като режисьор, Нокаут или всичко, което тя написа. И съответно имаше една роля, която е второстепенна роля, Майкъл за менеджера на главния герой, която не е малка роля, доста важна за сюжета, но е роля на чужденец, на американец принципно. И говорихме с разни американски и английски актьори, ситуацията беше доста сложна, обаче мене нещо много ме дърпаше, че баш е много подходящ за тази роля. Единственото, което ме притесняваше, че на американци, че хората го знаят много добре в България, нали? И такова. Но много ме дърпаше в това. И, нали, имаше други хора, които казват, бе, нали, нека да не е Башар, защото, нали, не е българи, не се пак, нали, и така нататък. Обаче не знам защо мене се загнезди тази идея. Видях, че мислиме по един и същи начин, а продуцентите в България обикновено мислят по много различен начин, от който ние мислим. И аз видях за първи път човек... Трудно е да намериш някой, който да ти отговаря на начин. Да, да, който да мисли така отворено и адаптивно към този процес. И си казаха, беше, първо, че той е много подходящ за ролята, второ, според мене, с него имаме обща приказка заради начин на мислене, пък нека да видим, и му се обадих и му предложих ролята. Как? И аз приех ролята. Приех ролята. Двумеше ли се или от първия миг, когато ти извънна, си каза каквото и да ми предложи, с него съм? Не е така. Ники е адски отдавен човек на работата си. За него няма малки проекти или големи проекти, което на мен изключително много ми хареса. Той е изключително отговорен. Единствено, че закъснява понякога. Сега, но като цяло е изключително отговорен и е изключително добре подготвен. Той, това, което така ми е интересно да кажа за него, е от хората, които се развиват в правата. Те не си подскача на едно място. Той иска от всеки проект да научи нещо ново и това да го използва. Не просто да го научи, да го използва.
Докато много продуценти, режисьори, актьори са самодоволни, самодостатъчни и нямат желание за развитие. Нали, ай, сега свършим тази работа и да си ходим си вършим нещата. Докато той от най-малкото нещо ще опита да даде всичко от себе си, за да стане много хубаво. Това, което ми харесва, че той е изключително нематериален тип. Не го вълнуват средствата. Тоест, аз съм по-меркантилен от него. Така да го кажа. Чисто финансово, винаги при мен трябва математиката да се получава. Ако не се получава, аз съм против, защото смятам, че един труд, когато полагаш усилия или талант, или влагаш каквото и да е било, включително и изкуството, трябва да бъде заплащано. Някога спорили ли сте? В смисъл, има ли спорове? Не, разбира се. Как ги разрешавате? Спорим си. Слагате ли си боксерските ръкавици? Еми не, той се съглася с мен. Той се съглася. Сега, както може да се сещаш, беше доста убедителен и такова. И разговорите са на много висока, така, с високо напрежение. Дали аз опитам да ги... докато това е много по-емоционален, аз опитам да ги балансирам. И така нататък. Така че... Да, окей, често съм се съгласявал. Не, имаше моменти, в които ме убеждавал и та, и той. Да. Идеята е, че наистина се чуваме и се слушаме и това, което сме сложили назад, е нашето его. Винаги правим всичко, което е най-хубаво за проекта. Казваме, нека правим всичко, което е най-хубаво за проекта. Независимо дали на мен ми се иска нещо друго или за него му се иска нещо друго, независимо дали той иска, защото има някакъв близък човек, пак аз не го харесвам, съгласяваме се, че кое е по-добре за проекта. Бързо ли се съгласяват един с друг, кое е най-доброто за проекта? Защото един може да има съвършенно различна версия от другия, кое е това, което е добро за проекта. Е, точно това защото е единомислие. И двамата авторствата е в този момент. Ето това единомислие много трудно може да намериш да някой. Аз затова не ме е много лесно да работя с него. Когато стартирате даден проект, кое е първоначалното усещане? По-скоро е притеснение дали ще се случат нещата или е по-скоро вълнение за това да започне? Не, по-скоро е вълнение. Значи как стартирахме специално вече работата, докато снимахме нокаут, аз вече бях стартирал да продуцирам филма, много исках той да се включи, но той в това време продуцираше друг филм Привличане. И в общи линии аз си довърших работата сам. И нещата чисто продуцентски не ми се получиха особено добре. Така си носих последствията от това дълго време. И след това вече се видяхме и обсъждахме варианта, приключвайки работата вече по двата филма, как вече да направим филм заедно. И то ми сподели идеята си за това, че му е по някакъв начин мъчно или поне го вълнува темата за събарянето на къщи, които са паметници на културата, които да, са семейни. Това е много добра идея. Ама примерно ме вълнуваше темата за хора, които търсят щастите по света, а всъщност не мога да се усетя, че той е вътре в тях и всъщност, че може би трябва да се върнат към корените си. Обединихме тази идея, отидохме на неговата вила в Лисичарка, нали Лисичарка? Да, Лисичарка. И два дена мислихме точно какво да се случва, какъв да е сюжет. И номерът беше, че той дава една идея, аз давам друга идея и в общи линии много добре допълнихме. И след това самия процес по продуцирането на филма беше точно това, което и двамата искаме да правим и по начина, по който искаме да го направим. Защото той каза, че много добре каза, че продуцентите в България не са продуценти и те много често успяват да намерят проблем на всяко едно решение. С други думи, ти искаш да направиш филм и казваш, аз мога да го направя, еди каква си сума. И те процентите казват, ами това ни постави в риск. Да, обаче, нали, ако не опиташ, няма как да стане. И той мисли по този начин, аз мисля по този начин. Тръгнах двамата посрещи и беше така, че той говори в момента, в който си поема дъх, той говори и всичко вървеше в... Но спирате и се питате. Сега ти ли ще кажеш или аз да се кажа? И най-интересното беше, че когато аз си поемам въздуха, той започва да говори всичко, което той казва, не ме дразни. Както аз, когато говоря, не го дразна него, ние се допълваме. И е изключително приятно, защото той е много... Когато аз си поема въздух, той започва да говори. Вие функционирате като един организъм. Истината е, че ние имаме някакви 15 минути, в които трябва да пичнем филма и да предложим идеята, сценарий. И за тези 15 минути ние трябва да продадем цялата идея да си представят хората, да си визуализират филма, да си представят тяхното място като рекламодатели във филма, какво точно ще бъде тяхното участие. И ние за тия 15 минути трябва да направим чудеса. Ако влезем просто и седнем като тежки творци с да и не, нищо няма да продадем. И няма да се получи. И двамата сте супер успешни и сте хора, които непрекъснато се променят и развиват. Мислят нови неща, захващат нови проекти. И в този смисъл сте добър пример за много млади хора, които в момента търсят, откриват себе си. Някои от тях смятат, че ако напуснат страната ни и отидат, да кажем, в Америка, какъвто е твоя опит, пробват там, нещата може би ще им се получат по-добре. Някои дори горят всякакви мостове назад, продават апартаменти, за да заминат.
Това много съвпада с темата за връщането към корените и тази за възстановяването на старите къщи. То е нещо като репарация. Какво мислите за това? Мястрах за Америка с $1000 в джоба си, така че не съм изгорил мостове. Но това не е важното. Важното е, че носталгията, която съм изпитвал докато съм бил в Штатите, се опитах даже да я вкарам в нашия общ проект. Темата около Бойко, Кръстанов и така нататък. И много неща от самия сюжет на нашия филм, който правихме заедно, са части и усещания, които аз съм преживял като личност, пътувайки по света. Тя си е вълнуваща тема за мен и все още колко си е. Колко годишен беше, когато тръгна? Ами 26-7. 26-7, да. Какво се случи там? Опита, който натрупа? Как го възприемаш? Аз първо причината, заради която тръгнах, беше, че на 26 вече играех една пиеса в Народния театър. Играех в Младежкия театър в Сълза и смях. Играех в три театъра. Имах собствено предаване, участвах в друго предаване и снимах от американски филм в американски. Аз бях пълно зает. Много неща. И даже Асен Балтечки, помня, че беше казал в едно интервю, вика, въобще не разбрах баща защо тръгна. Нали? Да тръгнеш, ако нямаш, ако не ти се случват неща на той, защо вика, беше. Просто усетих, че подскачвам на едно място и че това не ми е достатъчно. Усетих, че трябва да се развивам, трябва да направя следващата стъпка. Нали? Поне да опитам, нали? Както казва Макмърфи в полет на куковиче гнездо, поне опитах да дигна тази чешма. Нали? Вие я гледате, защото знаете, че е много тежко и никой не се опитва. Но аз поне опитах. И когато отидох там, започнах да снимам разни доста големи сериали като имена с малки роли. Нали? Макар че имах една доста приятна guest star, снимах в The Unit, My Name is Earl, Arrested Development, с Дейвид Мамет съм работил, с Рон Хауърд съм работил, с някакви хора, с които аз никога тук в рамките на този живот сигурно няма да мога да срещна и да разговарям с тях. Донесе ли този опит от там тук? Принасяш ли го в работата опит? В момента? Опита си опит, дали е тук или е някъде другаде, той си опит. Това е натрупване. Това не е. Някои хора смятат, че като заснемат два филма, добиват страхотен опит. Зависи от коя позиция са. Ако са просто изпълнители, актьори, едва ли ще добият някакъв опит. Това се получава след 50-я проект, след 60-я. Аз мисля, че донесе много опит и то в начина на мислене и в начина на работа в последствие, защото говорейки си вече, когато ние започнахме да действаме заедно, аз виждах в него нещо много различно, както казах от другите продуценти, и то беше начин да търси нещата как да станат. Защото много често другите продуценти в България, така да кажа, търсят точно обратното. Или пък те търсят начин как да намерят пари. А в случая Башо и аз търсиме начин как да направим филма. И вече парите идват с последствия. Което е съвсем различно, да. Защото аз винаги обичам да давам пример, всички казват, нали, смятат, че продуцент е човек, който просто дава някакви пари или намира някакви пари. Ако беше така, Оскар за най-добър филм, по принцип се дава на продуцента. Той не се дава, защото той не събрал най-много пари. Защото филмът може да струва $2 милиона, не 200, както се прави. А защото успял да намери най-добрия режисьор, с най-добрия екип, с най-добрите актьори, с най-добрата музика, с най-добрия монтажист. Цялата хора, които освен, че са добри сами по себе си, могат да работят заедно и да си партнират и да направят добър. Плюс това е ужасяващо много работа. Ние в рамките на 10 месеца събрахме 48 партньора за филма за връщане. Точно 48 са, като тръгнат накрая финалните надписи и сме ги броили. Което значи, че ние с всички тях сме се срещали доста повече от веднъж в рамките на 10 месеца. С всички тях сме си разменили имейли, телефонни разговори, групи в социалните мрежи. Разделяте ли си работата? Да. Или да. Просто на момента всеки един от вас импровизира? Момента, в който започнем да вече самото снимане на филм, аз гледам да не се бъркам в работата на Ники като режисьор, защото това е неговия процес. И в този момент аз поемам заедно с Богомил. Поемахме продуцентската част, защото ние трябва да направим комфортно и удобно зоната Ники да може да си режисира филма като хората. Сега като казваш, ми хрумва една идея. Гледахте тогава да не си разменяте ролите. Ти си се държиш като продуцент, Ники си е режисьор, нали така? Да. Мога ли да ви помоля да си размените местата и ти да се опиташ да режисираш Ники, ако трябва ти да го режисираш, каква роля би му отредил? Какво да ти изиграе? Можеш ли да ни покажеш как ти го режисираш него? Опиши ни го, ако го нямаш него тук и ти трябва да ни разкажеш Ники как е такъв, той. Ники който приема, той си гледа монитор и казва: добре, много добре, много добре, много хубаво стана, ще направим още един. Моля те, ако можеш просто, опитай се. Той е много, много деликатен, когато дава обратна връзка. Да. Аз съм доста по-груб от него. И на мен е адски симпатичен, когато, понеже аз не съм чак толкова търпелив като него и когато някой не си върши работа като хората, независимо дали е актьор,
аз ходим от Дудна на него. Викам, Ники, това не е окей. Okay. Смисъл, според мен това трябва да се направи така. Добре, изчакай малко сега, спокойно. Той знае, че аз ще изчакам още два пъти и аз ще се намеся, почне аз да говоря. И той, добре, ще спрахте. Спомням си два пъти как се намеси режисирайки, защото наистина ние преди това обсъждаме сценария, всяка сцена, нали, при нас пише, пращам, той ми казва идеи и така. И преди това сме уточнили всичко. Нали, снимаме филма, режисирам и нали, той до голяма степен не се бърка, но си спомням, снимаме една сцена в Стария град в Пловдив, двамата с Райна вървите, имате диалог, който е драматичен и е напрегнат. И в това време от едно читалище почва някаква репетиция на някакъв музикален хор. И така, обаче на мене монитора ми е в края на улицата, те стартират, понеже Стедикам ги води, стартират от началото на улицата. И посредата на сцената Башо се ядосва и аз както седа и гледам монитора, в следващия момент осъзнавам, че той повлича целия екип без мене, който съм режисьор, на няколко преки по-надолу. На други преки. На няколко преки по-надолу, защото там е там прекалено шумно и той няма нали, няма нервите сега да ходи да се разправя с тях. Иска снима бързо сега, обаче без режисьора, защото аз, те вече бяха на две преки по-надолу, когато аз разбрах какво се случва всъщност. И така и трябваше да ги гона. И така. Но той, виж, мисли под обстрел, точно както всеки един продуцент. Нямаше търпение да стигне до мене да ме попита. Целият екип отпращиха, защото това продуцентите. Трябва да вземе решение, така че да оцелее филма. Следващ нали? Момент, също беше много забавен, снимаме една сцена с колездане, с състезание по колездане. И сме в Пловдив, имаме 100 души масовка, които обаче като ги наредихме от две страни на улицата, изведнъж нещо изглеждаха малко. Представихме си, че са повече, но на общия план седяха малко. И в това време слиза спира някакъв автобус от Гоце Делчев, туристи. От някакво училище ги докараха за да се разходят из Пловдив. Още не знам, 80-90 деца бяха или колко бяха, доста бяха. И Башо взе мегафона, защото имаха мегафон тогава, за да командваме всички хора. Каза, здравейте, много ще съм и благодарен тук, искате ли участвате в един филм, тук сега се наредете. И така, бяхме в Пловдив юни. 40 минути ги използвахме хората. Да, бяхме в Пловдив юни месец и 11 часа сутринта, беше около 38 градуса и децата седяха на пека, близо 100 човека. Но, понеже Башо ги помоли. Но той знае, но че напълни кадър. Всички искат да са в кадър. Да, напълни кадър. И той е започнал да твори. Това е творчеството всъщност. Да вземаш такива решения. Аз мога да кажа обратния пример. Да. Снимахме на гребната база и заснемваме едно гребане. Цялата ни идея беше цялото състезание във филма да няма... Да не е чак... Ники каза, не искам да е чак състезание. Това не е важното във филма. Важни са взаимоотношенията между хората. Ние не правим спортен филм на състезание между гребци или така нататък. Ясно е, че те не са гребци. Обаче, въпреки това, правиме се едно голямо състезание, в което трябва да се състезават и да гребат. Съответно, нашите актьори, никой не от тях не може да гребе. Почва се клати паянта, изглежда брутално лошо. Аз гледам кадрите, Ники е такъв по-оптимист. Обаче аз се хващам и започвам. Викам, Ники, то материал според мен не става. Нали? Да, да. А ние сме свършваме сцените вече. Ние имаме... Слънцето пада. Слънцето пада, 250 човека масовка, изключително тежка сцена, много екип, много хора. И такъв Ники почва да осъзнава, че наистина нямаме кадрите. Аз снимачния ден свършвам. Аз му казах, Ники, знаеш какво? Няма да се тревожиш, пичи. Ще заснемем още един ден тук. Още не ме интересува. Ако трябва, снимаме още един ден. И също се организирахме още един ден, в който да направим само близките кадри на самото гребане. И ги монтираме с другите кадри. И всъщност, нали, това е уюта, който един процент трябва да даде на един режисьор. Точно това щях да кажа. Думите, няма да се тревожиш, няма да се притесняваш, ще снимам още един ден, дори да, това да струва чопли, повече да, пари. Това познавам, когато Ники се напрегне, почва си чопли. Точно, прием, това отношение много добре се допълваме, защото нали, аз като вляза в тази творческа част, понякога тези чисто логистични стани, места, където трябва си малко по-напорис и да си кажеш какво искаш, Баш е много по-добър от мене в това. Но знаете един за друг за какво може да разчитате? Усещам, че аз имам хора, които ако аз отида, знам, че там ще назрее мачото между мен и още някой. И ще има скандал, пращам Ники. А, така. Той, понеже един той блак, е доброто момче. Той е доброто момче. Блак, мек и той си разговаря с такива, с които аз бих имал по-сериозни отношения. Би се създало искра между нас. Да. Така че и така много добре разпределяме ролите, така да се кажа. Най-търши двам сме зодия везни. Баланс, така го почтивте, да. Какво учите един от друг? Ти какво научи от... Това, което другия няма в себе си.
Знаете ли го, открили ли сте аз, го? Да, или... да, аз за себе си, да. Ти какво научи? Да съм по-смел и да не бягам от проблемите. Макар, че те оставам ти да се оправиш с тях, защото си все пак по-добър в това. Но... А какво е усещането да знаеш, че някой веднага ще реагира да прави проблемите? Супер усещането, тъй затова нещата се получават много по-добре, защото по някакъв начин, когато... Аз, нали, по природа съм по-интровертен и малко по-сменлив и понякога ми е малко неудобно да помоля 100 човека да седат на слънце, нали, е така просто, защото на нас ни пълни кадъра, но знам, че той ще го направи. Но също така, когато някой говори зад гърба на терен на другия, когато някой създаде някакъв проблем, тази деликатност усещам, че ми пречи, защото е хубаво този човек да бъде поставен на място. Не можеш да наложиш правило, границата. Да, Башо това го търси. Той вижда проблема и той трябва да го реши на момента, без въобще да се притеснява от това, защото знае, че това е правилното нещо да се направи. Докато, аз малко повече го премислям, което не е толкова... Има нещо, което човек има какво да научи. Което да е такова. И за това се допълваме в това отношение. А ти какво научи от Ники? Аз научих това... да нямам проблем с егото си. Защото аз съм много егоцентричен. Както казва един герой, нали разбирате защо егото ми е толкова високо? Защото винаги съм прав. и разбрах, че не винаги съм прав. Че понякога трябва да съм по-мек. Че спора задължително не е да бъде моето или твоето, кое е най-правилно за филма. И Ники винаги такъв, когато аз започна да се паля, аз много бързо кипвам, аз кибритлия съм си, просто аз почвам се вълнувам много емоционално и даже ако човек не ме познава, мисли, че се карам с него. Аз просто на висок тон обсъждам нещо разпалено. Ники такъв, чакай сега, дай спокойно сега. И някакси ме успокоява, такъв като успокояване на бик. Казваш ли си, чакай сега да видя, ако беше Ники, как щеше да реагира в тази ситуация? А, ето така, значи, добре. Не, трудно влизаш ли в ролята на Ники? Трудно ми е да вляза в ролята на Ники, но го слушам, защото усещам, че той наистина много мек и деликатен, което е едно страхотно качество, което аз нямам. Аз не съм изобщо деликатен, аз съм доста циничен, доста обръгнал, доста директен и някакси... Да, но това прави добро допълване, защото когато, нали, аз както казах, когато не е момента да си деликатен, баш въобще не е такъв, но когато, да речем, почне леко да ги плаши една идея повече, аз стивам леко да ги по-успокоя, нали, се включвам, за да нормализирам ситуацията, така че в това отношение има добро. И двамата сте изключително себерефлективни и непрекъснато мислите не само за самата работа и за това по какъв начин стават нещата и по какъв начин да станат по-добри. Ники, ако ти трябваше да направиш филм, който Башар да е главната роля, каква роля би му избрал? Аз със сигурност искам филм, който Башар да е главната роля. Актьорският рейндж, така да се каже, обхват на Башар е много, много богат, защото той може да играе и забавен персонаж, може да играе и зъл персонаж. Може да... И с него също така има една мекота, която той не винаги показвам, но аз се виждам да покаже такава загриженост и уязвимост. Уязвимост, защото той изглежда много стегнат. Удържащ граници, следящ за това да се случват нещата, нали, да можеш да защитиш дори границата на проекта. Нали. Но това го носи и това е нещо, което според мен не е експлоатирано поне в твоите роли, които до сега си правил. Така ми се струва. Да, си правил за това, без да се четкам. Да. Аз наистина, като си гледам ролите назад, времето, те са доста различни. Тоест аз по принцип, като бях по-млад актьор, бях предимно комедиен актьор. С годините явно натрупванията, които, нали, събирам от живота, който ме мачка или блъска и така нататък, ставам малко една доза по-тъмен, нека да го кажа така, по-психологичен актьор, нали. Повече започва да ме вълнуват други неща. Душичката на хората. Второ, аз имам школа за актьори. И за мен най-важното нещо е общуването с тези деца. Те са между 13 и 20 и няколко. Аз казвам деца, защото имам 18 годишна дъщеря. И виждам колко е важно за тях те да имат лидер, който да ги води в правилна посока. Защото наистина смятам, че в момента България загуби лидерите си. Ние нямаме модел на подражание. Точно това е основната тема, за която исках да говорим с вас. Когато правихме филма, му казах, Ники, искам да изграждаме герои. Вече нямаме герои. Във филмите си нямаме герои. Няма модели за подражание. Имаме, с извинение, гадняри, копелдаци, или жертви.
нямаме. Няма модели heroes, за мъжественост, с които да се идентифицират младите момчета и да искат да са. То не е само при момчета, то и при момичетата също го има. Да. Като погледнеш идолите, които следват и в социалните мрежи, mm-hmm. специално момичетата и момчетата, то е някакъв ад. Тъжно е, притеснително. Ние нямаме, как да кажа, тези, които всъщност могат да бъдат героите на нашето време, те са някъде забутани много надолу в класацията на последователност от тези млади хора. Също отгоре и учителите вече не са тези учители, които бяха. При нас те бяха рол модел, как да ги следваме, нали? Какво се учим от тях. Те са някакъв модел на подражание, какво искаме. Ние си избирахме винаги този учител, който най-много ни провокираше. Може да бъде гадняр да пише двойки, обаче ние го помним, защото ни е накарал да учим и ни е провокирал. Бил е личност и е имал какво да научите от него. Да, а ние нямаме личности вече. Не знам. Трябва хора като вас да насочат по някакъв начин прожекторите и камерите срещу тях, да ги открият и да им дадат живот. Има личности, които просто не са толкова нахални, значи, и не кръщат за внимание. Нашата работа не е да се занимаваме с политиката и да обръщаме внимание на реални личности, по-скоро да даваме такъв пример чрез. А вие може да ги създадете чрез, правим, чрез героите. И това да рефлектира. По някакъв начин аз си мисля, че киното до голяма степен, освен за забавление, трябва да съществува, за да вдъхновява хората и да им прави по някакъв начин живота по-добър. И филмите, които искаме да правим и за напред, искаме да са смислени, да носят своите послания в комбинация. Само героите да носят тия послания. Да. И двамата сте много добри примери за млади момчета, пък и момичета, които искат да се развиват в творческите професии. И много се радвам, че има такива страхотни хора като вас, които са избрали да ги обучават, да се занимават с тях, да изграждат образи, които да могат да служат за подражание. Често казвам, Америка много ми е повлияла в това отношение. Америка е доста толерантна. Аз винаги обичам да дам този пример. Че аз като роден в Дубай, пътуваш след 11 септември към Америка, мене най-много са ме тормозили в Европа. В Америка ме поглеждат ми паспорта и ми казват welcome home. И са изключителни. И тогава аз за първи път разбирам този толеранс и това уважение, което имат. Там се научи на толерантност. Да, които имат въобще институциите към хората, защото разбират, че хората са по-важни от самата институция. Това ли е, което искаш да предадеш на младите, които обучавате? Да, аз много искам да изграждам личности и ето имам кандидат студенти тази година, които кандидатстват. И аз знам, че наистина с Зафира Джапо, момчето, което преподаваме, сме им дали наистина тази много стабилна основа, хем да бъдат. Аз там написах като сега като съобщение. Успех, бъдете достойни и смели. Нищо друго не искам от вас. На какво искате да ги научите? За смелостта и за другото съм много съгласен, но за смелостта и аз си го мислих, защото и аз имам студенти, аз преподавам в Нов български кинорежисура. Това, което забелязвам, първо, че аз повечето много ги харесвам и виждам, че младите хора са доста възпитани и доста са в час с ситуацията. Това, което според мен им липсва и аз опитвам толкова не да ги науча, колкото да им дам кураж, е именно да бъдат по-смели. Защото леко са се обезкуражили, виждам ги, че на 20 години вече са загубили. Не точно, че са загубили мечтите си, но са загубили идеята, че нещо тук може да стане да, по нормален, логичен начин, ако ти дадеш достатъчно от себе си и се стараеш и си постоянно. Ако си напишеш домашното, да, не, така е думата. Ако се подготвиш и направиш всичко каквото трябва, те нещата няма как да не станат. Да го разбереш като процес и малко по малко да вървиш напред, адаптирайки се към ситуацията. Докато някакси хората, може би заради медии, заради всеобщо мнение, приемат, че всичко става по някакъв друг начин, което разбира се случва, но това не значи, че винаги че само става така. Се случва. И им липсва тази смелост, според мен, и тази вяра. Ние сме в някаква. Ние двамата сме в една такава професия, която е временна професия. Ние в момента, в който свършим един проект, вече сме без работа. И актьорите, и режисьорите. Е, това е много предприемаческо. Презумцията при българските актьори, когато завършват особено нации, са, че някой режисьор трябва да се сети за тях, да ги извика на кастинг, да ги вземе и да започне си ги дундурка и да си ги прави актьори. Точно обратното, актьора свърши 90% от работата. Актьора трябва да се научи да се продава. Режисьора също трябва да се научи да се продава на продуцентите. Тоест, това е един свързан. Как става така обаче, че трябва ти се себе овластяваш и решаваш, че окей, няма да чакам да някой да се сети за мен, защото може изобщо да не се сети близките месеци или година. Как така стават,
че се събовластяваш, ти започваш да правиш, може би, някакъв личен проект или каниш колеги, приятели. При вас как се случва? Аз наистина смятам, че ето сега, например, Ники, защо толкова го харесваме, защото той преди да сме приключили един проект, вече разговаряме за следващ проект и за последващ, и за идея, която ни дошла. Аз мога в 3 часа през нощта да сета за някаква идея да му звънна. Така, Ники, трябва да ти кажа тая една идея. Той, аре да в 7, искаш ли? И аз казвам, добре. Обаче, нали, мен ме подпира и чакам... Нещо така отвътре. И се замисля, знаете ли колко режисьори стоят и чакат някой да ги покани да режисират нещо и колко актьори чакат някой да ги покани да снимат нещо като актьори. Аз смятам, че то трябва да бъде по обратния процес. Точно предприемачеството липсва. То е нещо, на което не са ни учили и трябва някак си да се учи в движение. Той го е научил някак си, сега е бил в чужбина. Ами да, аз точно, защото неговият опит от чужбина по някакъв начин аз го припознах и като мои виждания до голяма степен. Аз изпомням, че като говорихме за първия филм, който в Нокаут, когато той участва, аз му казах, ваши парите не са много, даже са малко, просто защото е частен проект и за съжаление не съм добре с продуцирането до този момент. Той каза, няма никакъв проблем, ще се радвам да работим заедно и беше супер съпортив и тогава ми даде контакти за други фирми и така нататък и помогна абсолютно безвъзмезно, просто защото искаше да направи хубава роля и нещата да се случат. И така и продължаваме. В момента работим по един сериал заедно. Аз съм режисьор, той актьор. И не поставяме някакви безумни условия и така нататък. Каже, ако трябва да допълна това за Нокаут, той е в лека грешна посока, казвайки, че ме вълнувало да направя ролята. Не, честно казано, подсъзнателно ме вълнуваше чисто продуцентски да му помогна да се свърши нещата. Това ме вълнуваше повече, отколкото дали аз ще направя добра роля. Което е супер. А как избираш кое е по-важно за конкретния проект? Ето, за този проект е било по-важно продуцентството, след което решаваш, че да кажем роля. Това е една малка брънка от цялата верига. Продуцентът е този, който хваща цялата тази верига. За мен едното е много по-голямо от другото. Не, ти трябва да видиш цялата картинка, трябва да я виждаш много напред, трябва да имаш вкус, трябва да имаш да креативния контрол над това, което правиш реално погледнато, защото като си само актьор, много често зависиш от други хора, които не знаеш какво ще направят. Но вие непрекъснато излизате от ролята на единия в ролята на другия, нали, от ролята на продуцент влизаш в ролята на актьор, от ролята на актьор в ролята на режисьор. Те се допълват по този начин, защото когато си продуцент и актьор и ти знаеш какво искаш от сцената, можеш да комуникираш добре с актьора, да уредиш неща, така че твоята роля да се получи по-добре. Защото колкото и добре да играеш, ако продуцент и режисьор не си свършат работата, може от твоята работа нищо да не излезе. Общо творчество. Така че това, за което говорихме, че дали Башо каза, хората трябва да търсят работа и трябва да са кооперативни. Освен това, трябва по някакъв начин да се опитват, независимо от заплащането, независимо от проекта, да дават повече, отколкото се изисква от тях. За да може да продължат да го правят и ние мисля, че го правим. А обвързвате ли по някакъв начин идеята за развитие на самите актьори или на хората, които работят за вас, с развитието на общия проект? Правите ли го по някакъв начин така да се каже те да го чувстват свой? Опитваме се обаче удряме на камък. Кое е това, истината, което е, прави невъзможно тази работа? Когато работим с актьорите, тя ги интересува единствено как те да си свършат тяхната работа, след което обаче са много критични, когато излезе филм. Което не им дава право, защото те първо не са запознати с процеса. Аз даже оттам стигнах, че в школата си им направих един ден продуцентски клас, в който да разберат, че актьора просто не е функция на филм. Нали, той е изпълнител, но той трябва да мисли продуцентски. Той е автор. Той трябва да е част от тази голяма картинка и да участва доста по-активно, отколкото чак и сега да си изиграе страхотна роля, пък след мен потоп. Не става така. И ги карам да мислят в тази насока. Защото сядайки да работя и не само с Ники, и с други в момента режисьори, на мен ми е ясно на третото изречение какво цели режисьора, какво иска продуцента и ми е изключително много по-ясно като актьор, чисто актьорски какво трябва да направя. И когато сядаме да разговаряме примерно конкретно за някаква сцена, нещата, които той изисква от мене, аз ги разбирам, защото гледам от гледна точка на продуцент, който вижда режисьора какво иска, а не от актьор, който се опита да го... Тоест, непрекъснато се поставяш на мястото на другия, за да откриваш нещата. И така допринасяш за филма не само чрез ролята си, а и допълнително, и този човек със сигурност след това ще иска пак и пак да работи с теб, защото ти си му полезен в много аспекти. И по този начин трябва да се мисли, нали, когато те поканят да свършиш работа за 10 лева, свърши я за 30, нали, за да може след това да продължиш да го правиш
и да си колаборираш. Смисъл, човек трябва да мисли в дългосрочен план, а не както голяма част от актьорите. Еми, аз ще отида си заснема сцените, на този филм не ме интересува. Не, напротив, трябва много те интересува, защото това е твоята работа, това е част от пътя, който ще видят, да. И хората ще те видят как ти я вършиш заедно с тях. Това е сега, като ще дам пример. Едно момченце при мене, в моята школа, го пратих на кастинг за американски филм и са го взели. Днеска ми е изписал, е такъв ферман и ме пита за парите от това. Нали, окей ли са парите? Те са му предложили изключително добри пари. Но самият факт, че ме пита, ме дразни. Защото аз много добре, чисто продуцентски разбирам, че това момче, той изобщо не вижда, той въобще не усеща проекта колко по-важен от парите в момента. Затова казвам, че когато Ники ме покани за нокаут и ми го каза, аз го полявах от продуцентска гледна точка и казах, Ники спокойно, въобще не го мисли, колкото толкова, нали, смисъл, давай да работим. Тази моя стъпка ми отвори така, че да мога да комуникирам с него лесно и да ни се случи следващия проект. А кое ви е най-трудно? Кои са най-голямите трудности пред вас, които... Трети човек, като има. Наистина го казвам, само да разваля говоря. Баланса на възните. Ами има ли трети човек, в който аз, да кажем, имам лек конфликт и имам нещо, което аз виждам нечестно като държание. И Ники, понеже е много деликатен и мек, и имам усещането, че понеже аз съм агресивния, нека така да го кажа, или леко конфликтния, когато вляза в диалог или спор с някой, бих искал Ники да вземе страна. Защото знам, че Ники, ако вземе моята страна, човекът ляка, защото знае, че Ники, ако Ники, интровертния, що ми добрия, Ники, що ми Ники, Ники мисли така, значи мисли така. И Ники в този момент дава заден и казва ми, не знам, аз са, ми е удобно. Това не е винаги така става. Да, не е винаги. Са, става в моменти, в които може да си бил прав, но на моменти емоционалността ти отива малко по-далече според мене. И аз съм опитвал да балансирам нещата по някакъв начин. Не казвам, че в крайна сметка не е било правилното решение. Твоето. Но може би начинът, да речем, е бил малко по-емоционален, отколкото да, е трябвало. Това е... Какви качества смятате, че трябва да притежават двама души, за да могат да бъдат хем приятели, хем партньори в бизнес? Общо взето и двамата трябва да имат силна воля и желание да се получи цялото това нещо. Защото ако нямат желание да бъдат приятели, през цялото време искат да са един срещу друг и единия да печели повече от другия, нали, няма да се получат нещата. Тя се зачитат за равни. Професионализъм, мотивация. Желание това приятелство да го бъде, независимо колко време, каква работа, усилия от двете страни. Да има разбираемост и да се изслушват винаги двете страни и да се види как могат да си помогнат, а не да бъдем като добре, аз искам това и няма да те слушам. Аз да видим как двамата могат да работят заедно. Ако могат да работят, може да се получи. Голяма самосъзнатост и способност да делиш личния си от професионалния си живот. Едно на ръка, дипломатичност, широко скроеност. Смятам, че е лоялност на първо място. Може би това е ключовото качество и така отношение към работата. Предизвиквате ли се по някакъв начин един друг? Не. Никога? Не. Някакви номера не сте ли си правили в процеса на работа? Не. Шеги? Не. Толкова ми е приятно, толкова ми е приятно процеса на работа, че не искам да го развалям с тъпоти. Наслаждаваш да, се. Да, просто искам да си планирам и следващите 10 неща, които имам да работя, да си ги планирам с него и да си ги знам, защото някакси работим в една посока и ми е адски приятно. Това е наслада. Това е истинската наслада от работата. Да си намериш съмишленик. Защото е изключително важно, когато правите нещо, двамата си отговаряте на въпроса защо го правя, по-горе-долу един и същи начин. Нали? И случая. Мене преди, нали, хората ми казаха, нали, той баш мисли само за пари и така нататък. Но аз виждам, че не е така. Защото започваме да говорим, стартираме проект, който е жестоко рискован. Защото ние първо, стартирайки филм, ние мислиме как да платиме филма и най-напоследно място мислиме, евентуално ако остане нещо, да си платиме хонорари за малка част от това, което правим. Ако не остане, каквото дойде от билети, което по никакъв начин е меркантилно. 99%, може би 100% всички останали продуценти в България мислят по точно обратния начин. И за това не виждам меркантилност реално. И реално погледнато виждам, че ние двамата го правим, защото обичаме това да правим и защото искаме да направим най-доброто, което можем. След това, каквото спечелим, ще е супер. Нали? Но не стартираме обратно. Най-ското нещо на Ники сега да го кажа, е, че много хубаво поема критика. Аз не съм виждал друг човек, който да му кажеш нещо, което е тотална критика към него, към и нещо, какво което го критикуваш най-много? Мине, кога, коя е критиката, която то получава той? Неща свързани с сценария, с сценария, на филма, с всичко. Е, може, неща, с някакво нещо,
Да. Той толкова меко ги приема тия неща, че направо ме разбива. Готов ли е веднага да поправи, ами преработи? Явно аз съм много докачлив и съм много мнителен, което е изключително лоша черта в мене. Нали? И аз се уча от него как той поема такова нещо. Нали? Един актьор, един режисьор беше казал, извинявай, ще го кажа, един режисьор беше казал, абе, Ники на моменти не доиграва нещата. И аз му ги казвам и гледам Ники как с... Да, може би. Изведнъж казва, да, той може би е прав. Изведнъж... А той се учи. Той се учи във всеки един момент. Това е страхотно. Защото на мен, ако някой ми го каже такова нещо, а барбе, той мухлю, какво разбира? Нали, аз съм такъв веднага, да. А той някакъв супер добре приема такива всякакви забележки, всякакви неща, които... не знам. Аз даже съм много хепи за тези неща. И между другото, Башар, най-голямото му качество, между другото, според мен, не е друго, а това, че е супер честен. А това много рядко се случва. Нали, защото повечето хора или се опитват много да ти се харесат, или се опитват да те обидат. Да. Докато Башо, нали, стартира повечето изречение. Виж, извинявай, ще бъда супер честен, обаче няма как да ти го кажа. Викам, Баше, това първото излишно ми го казва, защото аз знам, че го направя. Така или иначе. Но той казва това, което мисли, с идеята да го направи по-добро. Аз съответно го приемам по същия начин. Ако резонират поне малко с интуицията ми, че може би наистина това нещо, което той го критикува, аз съм си го помислил преди това, значи явно е вярно. Вече след като и той го мисли. Нали, може би някой път да противореча, но реално погледнато той има добър барометър за това. Така че тази честност изключително много помага и тя подобрява моята работа много, защото преди когато, да речем, съм пишел сценарий, нямам тази критика и нямам човек, който да се намеси и да ми каже абсолютно кое е добро и кое е лошо. Това ми е пречило, защото аз губя реална представа. Докато тук... Но той е изключително самокритичен и към себе си. Да, това е така. Той се майтапи и се шегува и със себе си. Ако вземеш много насериозно, има възможност да паднеш от много високо. Мисъл, ние, да се казва, трябва наистина да знаеш реално къде се намираш. Нали? Ние не правиме, не сме Кристофър Нолан. А искате ли си съвети в живота? Извън работата? Искате ли си съвети един от друг? Да. За какво най-често се съветвате? За жени. За жени? Да. Той добър психолог ли е? Ами... Наясно ли е? Минам, мисли като мене. И на мен ми харесва, след като го каже и като даде съвет и ми се потвърди това в главата, някак си ми е приятно, защото виждам един човек, който, нали, изключително такова, усеща аз къде съм. Нали. Може, просто знае кое е добро за теб, кое ще ти хареса, кое би те направил щастлив и не, може би от тази гледна точка... Не. Питам се да анализирам ситуацията, нали, като изключим егото и като видим какво е най-рационалното в случая. Защото когато се говори за жени, в случай двамата, имаме момент, в който разумът отишъл на заден план. Не, това е само за жени. Аз така го казвам, само по цел ден обсъждаме жени. Не. Говорим за всякакви взаимоотношения. Как се виждате след 10 години? Ами аз лично си мисля да продължим да правим това, което правим и да го правим по-добре. Не знам. Аз си виждам чужди проекти, които ще правим заедно. Аз знам, че той е скептичен към това нещо, обаче аз искам да го преместя на следващия левел на играта, където е да произвеждаме филм за... не на български, а просто филм за света. Защото смятам, че имаме абсолютно и усещането и може да намираме и правилните актьори. Ние сме имали спор даже за актьорите с тебе. Даже там нямахме. Имахме ансамбъл каст от много, нали, много голям процент актьори, много голям брой актьори. Не е като избереш двама. Нали, това са ни двамата главни. Ние имаме 7 главни роли в филма. И когато седнахме да разговаряме, мисля, че спорихме само за една жена. Дали да бъде тя или не. Спорихте само за една жена. Не, дали да бъде тя или да бъде друга. За актриса. Дали да бъде тя или... Имахме такъв един спор. То беше дебат по-скоро. Да, беше дебат. И в крайна сметка той се съгласи. Така че... така е. И ти беше прав. В случая не мога да го отрека. Това може би ще бъде нашия тест, защото честно казвам, до сега не сме имали на успех. И се притеснявам, че ако направим нещо заедно, което има на успех, това може би ще бъде нашия тест. Аджиба може... Дали това е просто... Някакво сътресение. Дали ще бъде сътресение и ще кажем, а ти сам много се кефат заедно да работят заедно, защото им върви. Ара да видим като не им върви, като не се получават нещата и не е готин проекта, тогава дали ще им върви. Дали ще им върви като взаимоотношение, нали? Това е също нещо, което не сме си го мислили сега. Не, против, аз съм си го мислил.
преди да излезе за връщане специално и така нататък. И бях много окей с каквото и да се случи, да мислим реалистично за нещата. Кой какво се е случило, без да прехвърляме вина или подобни неща. Има винаги един кризисен момент, когато продуцираш филм. Това е когато видиш за първи път първия монтаж. Тогава си в една така криза си казваш, господи, дали това нещо, което сме направили. Това, това е трябва провал, да стане това филм. За нищо не става. И това е. И аз, понеже съм такъв емоционален, винаги съм и почвам, Ники, какво е това? Естествено, той изтръпва, защото той знае процеса, че те първо ще правим звук, те първа картинка, ще правим цветни корекции, монтажа ще има поне още три монтажа, три сцени ще бъдат премонтирани, ще извадят хубави дубли и филма ще стане. Но аз помня още на привличане, като правих с Мартин Макариев, отивам да гледам първите 20 минути, има звън, му казах, пич, това за нищо не става. И Мартин такъв изтръпна на телефона, нали? Чакай, как така, викам, пич, това е провал. Това просто, аз не знам, това... Аз наистина не можех да си намеря място от нерви, нали? Защото виждах толкова много грешки. И след което седахме, как се казва, бавно, айде нов монтаж, айде това да отрежем, айде тази сцена, върнахме сцена, която беше отрязана, махнахме друга, която се повтаря по смисъл, и изведнъж филма стана все по-хубав, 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 докато дойде, хоп, и излезе птиченцето, и свърчи, и ние сме щастливи. Така е, той, това е работата на продуцента, и затова твоята работа като продуцент е по-добра на режисьора, друга, защото режисьора, както в случая бях аз или както бил Мартин, осъзнава, че това е процес и че ако сега не е добре, то с малко работа ще стане по-добре и по-добре и по-добре. Докато ти като го видиш вече емоциите ти не издържат и казваш край и такова. Но даваш корекции и по този начин нещата се подобряват от човека, който има повече търпение да ги направи. В случая, нали, аз или Мартин. И така, но като говорим за тест, за неуспехи, изкарвайки за връщане, имахме очаквания първия ни уикенд от към зрители да е доста по-висок, отколкото реално беше. И бяхме леко попарени в първия момент и се чухме. Ти даже беше точно май замина за щатите, ако не се лъже. И двамата бяхме леко сдухани, леко, но в никакъв случай не се обвинихме и не търсихме някакъв проблем в някой в другия. След това, за щастие, а ни открихме какъв е проблем. Проблемът беше, че от премиерата ни беше октомври месец и навънка беше 27 градуса. Така. И това бяха последните супер топли дни, в които филм. Кой ще влезе да гледа филм, при положение, че навънка мога да пиеш бира, се разхожда по парковете? Но можеше и да се обвиним и така нататък. Не се обвинихме, но за щастие хората харесаха филма и той продължи да се върти, бокс офиса се качва все повече и повече. И в крайна сметка, нали, стана много успешен и така нататък. Дори сега, година по-късно, пак и в топ 10 отново. Да, сега след пандемията отвориха филми. И наши пак си в топ 10 най-гледани филми за месеца. Това е за месеца. Чудесно. Да. И сега излиза в Нетера. Онлайн излиза. За цял 11 септември. Да, за цял свят. Ще бъде... Добре, да, аз много ви благодаря, че приехте, че се съгласихте да участвате и да ме направите така част от процеса на изследване на партньорството, на приятелството, на творчеството и на общия бизнес. Нашите зрители успяха да надникнат като че ли зад завесата на това по какъв начин правите нещата. Това беше всичко от днешната смяна на местата. Моите гости бяха добър пример за това по какъв начин мъжкото съревнование би могло да се трансформира в творчество и реализирането на общи проекти. Благодаря ви, че бяхте с нас. Ще се видим отново следващата сряда, 21:30 по БНТ 2. Това ти беше интересно, защото? Три полицейски да пометам към беше.